Здравейте от Агрокари! В тази поредица от видеа ще ви покажем как да се справяте с проблемите по вашите зеленчуци. А именно с различни видове неприятели, както и с някои болести. И как по биологичен начин да се справите с тях. В това видео ще видите как да се справите с акарите и първо как да разпознаете, че имате проблем с тях. Ето това е доста заразено листо на краставица. В случая виждате как се забелязват множество бели точки по листата, както и загуба на пигментация на самия лист. В основата на листото също се забелязват и малки пайжинки, по които най-лесно може да се разбере дали имате проблем с акарите. Ето тук се виждат ясно и пайжинките, за които говорихме по-рано, като това все пак е паяженообразуващ акар, който формира такива пайжинки. То е смучащо насекомо и по този начин, съответно, ако не се вземат мерки, унищожава цялото растение в рамките на дни. На пръв поглед тези листа изглеждат сякаш са изгорели, но не се залъгвайте, точно това е проблем от паяженообразуващия акар. С този проблем по биологичен начин, ето това е препаратчето, хелиосулфур се казва. Това е биологичен фунгицид и акарицид, като изключително ефективен срещу акарите. В случая той помага и срещу брашната мана. Може да го използвате в комбинация с немазал, за който ще говорим в следващото видео.